заедно с вас, присъствайки на това изложение, да посетим един невероятен щанд. Един щанд, който ни казва, че замъкът, който е представен тук, е влюбен в вятъра. Добър ден! Радвам се да ви видя. Посрещате ни в пълно бойно снаряжение. Но сега ще трябва да разкажем на зрителите за вашият замък. Замъка, който е влюбен в вятъра. In love with the wind. It all has started with a wind and a dream. The castle is a dreamer's work. A place exuding peace and quietness. A place for rest and joy. Georgi Tumpelov has laid the foundations exactly here, fascinated by the mystic power of the wind. The wind which lightly sinks by through the seasons. In love with the wind, castle is situated on the Black Sea coast, in the foot of the hills of Zosopol, near to the village of Ravadinovo, in the southeast parts of Bulgaria. The tale begins with a cross drawn on the earth with a spade by the dreamer's hand. Inspired by the perpetual calendar of the Proto-Bulgarians, created 5,300 years ago by our descendants of Noah, Shem, and Ziezi, who is the first ruler of Sumer, creator of the first empire, called King of the Four Corners of the World. Years later, the cross is still visible from a bird's eye view. When seen from above, the castle symbolizes and shows the four winds. In the east, it unites the east wind, the heart of love and life. And if you draw a line, it reaches and touches Mount Everest. In the west, it represents the light wind coming from the land of shadows and ghosts. The line goes the whole way to the Straits of Gibraltar, the water entrance to Europe. In the north, the line goes exactly through the North Pole and symbolizes the mighty, unabated north wind. In the south, the line is drawn through the Egyptian pyramids, symbolizing the fire and spirituality. The source of the magic exuded by this place cannot be determined. It's probably hidden in the towers of marble stone extracted from the foot of unknown mountains and changing its color, or in the masterpieces painted on the walls of the church, in the lake with white and black swans whose waters join with these of the wish fountain, a fountain which purifies with its waters, immerses coins, and makes wishes come true. Maybe the real magic hides in the creator of the castle, in his heart and spirit. Because you may not need to be born a king, but it's possible for you to become such. Everything depends on how big your dreams are. But the tale doesn't end here. If we travel around the earth,
a projection of the castle will be printed on the remains of legendary Atlantis. Georgi Tumpelov and his realized dream, and namely, the In Love with the Wind castle, are the living proof that imagination is more powerful than knowledge, myth is more powerful than history, and dreams are more powerful than facts. Господин Кръстев, добър ден. Добър ден. Радвам се, че приемате екипа на нашата телевизия. И попадаме наистина на едно невероятно място, макар и само представено в фото си, с някои аксесуари, но замъка в Равадиново стана много известен. Да, аз се радвам. Благодаря за интереса към нас. Ние сме редовни участници в това изложение, тъй като то е най-голямото в България, посветено на туризма. Аз много често обичам да казвам, че ние можем без изложение. Да. Но изложението не може без нас. Така е. Това сме тук на централно място. Ние сме първите, както виждате, и даваме така един тон на всички участници да знаят какво ги очаква там нататък. Вие сте кръстили това наистина прекрасно място, замъка. Но сега много така хора, които правят подобни сгради, ги кръщават шато. Така, това са наименувания. Нашето е замък. Да. Освен, че е замък, той е приказен замък. Да. Това е архитектурният стил на замъка, който привлича много туристи. Точно по тая причина, със своята магичност, със своята приказност, с това, което е извършил всъщност собственика на замъка, че сам в продължение на повече от 25-30 години е построил този замък и по този начин вдъхновява хората, които и те намират сили в себе си да постигнат мечтата на своя живот, да запретнат ръкави, да работят, да не отлагат повече. Е това, което даваме ние, малко по-различно на нашите гости. Докато другите обекти туристически около нас, хотели, ресторанти по морето, знаете каква е инфраструктурата, те предлагат едно, ние даваме храна за душата. Да. Това е различното при нас. Храната за душата е съпътствана обаче от храната за тялото. Храна за тялото не може да минеш без това нещо. Това е част от живота, от нещата, които туризма предлага. Така че при нас може да се намери едното и другото. Имаме много отделни места, където това са арт-галерия в замъка, конна база, зона за игри. Имаме изградена винарна, наш параклис. И това е място, където е предназначено за еднодневен семейен отдих, преди всичко, където отделни семейства, отделни хора могат да дойдат цял ден и да забравят да си тръгнат, буквално казвам, защото ние работим денонощно. Имаме такива случаи, където просто се губи представа за време, за място, за всичко. Тук принесохте на щанда на изложението Ваканция СПА и един хубав тром. Това е част от нашия интериор. Да. Това е част от нашия интериор. По същия начин са обзаведени много от залите в замъка. Това е оригинален трон, изработен от тиково дърво, от наши партнери от Индонезия. Така е обзаведена арт-галерията, така е обзаведена винарната, нашия офис. За мен ще бъде много интересно да видя господин Кръстев седнал в това кресло с този прекрасен меч. Аз уважавам вас и вашите зрители и няма да седна. Благодаря. Предпочитам по този начин да изразя уважението към вашите зрители. Това никой не го е правил до сега. Ето, трябва да сложи добро начало. И вашето предание много ми харесва. Всички, които не само дават интервюта, а ви слушат, трябва да стоят прави. Така се прави, когато се гледа телевизия върхом. Благодаря ви много. Няколко думи сега за този меч. Този меч е част от аксесуарите на рицара на замък, който посреща всички гости. Няма българско семейство, което да няма по 2-3 снимки, точно с меча, с рицара. Това е част от нашата анимационна програма, която се посрещаме и изпращаме гостите. Имаме, разбира се, много такива мероприятия. Замъка е също така известна филмова дестинация. Така. Повече от 50 филма снимани при нас. Като започне от Холивуд, се стигне до последното студио в Боливуд, където в момента уреждаме следващите снимки.
Сега да кажем няколко думи за начина, по който хората могат да дойдат при вас. Все пак живеем в материални времена и паричните измерения на гостуванията са много важни. Паричните измерения на гостуванията, ние имаме много гъвкава ценова политика. Първо, ние работим с агенции, където това е целта на нашето посещение тук, да сключим повече договори. Ние имаме над 200 активни договора само с български агенции и може би още толкова с чуждестранни. Разбира се, едни работят по-активно, други по-слабо. Замъкът се намира на около 3 км от Созопол. Имаме достъпен, имаме безплатен паркинг. Имаме много гъвкава ценова политика за семейства, за пенсионери, за ученици, които цените са абсолютно приемливи при нас. Така че, който е дошъл, не се е върнал и не е останал недоволен от това, за какво се е купил билет. Този билет включва ли и спортни занимания, спа-центрове? Нека да им кажем... Ние имаме спа-центрове. Ние разполагаме с зона за игри. Да. Разполагаме с арт-галерия. Имаме винарна, където може да се дегустират вина и да се купят наше производство. Имаме параклис. Той няма какво да се плаща в тия заведения, ако да. Някои, разбира се, допълнителни туристически. Няма да пълним храма с търговци, нали? Да, не пълним храма с търговци, но при нас има нещо друго интересно, което привлича хората и аз използвам възможността сега да ви кажа точно за какво става дума. Да. Ще ви дам няколко конкретни примера, само в рамките на една минута. По наша идея ние възстановихме ритуал, да го наречем, по препис на история славянобългарска. До момента имаме направени над 20 преписа. Ние имаме случай, където хора, които се нарежат на опашка по 50-100 метра, чакат, за да припишат едно изречение от оригинала на това, което ние сме създали, откъде вземаш, докъде си стигнал и къде си приписал, да се напише името, да се напише адреса. Такива книги сме събрали над 20. Една подарихме на българите в Турция, в българска църква в Одрин. Същия ритуал, буквално казвам, го изнесехме в град Павлодар в Казахстан. На българите в Бесарабия. На едно село в Италия, където има паметник на Васил Левски. Да. И това е нещо, което аз на всички казвам, че ето когато Паисий е завещал, че приписвайте тази история, защото нали, да се знае, всеки да знае своя род и език, че може би точно ти, който се застана сега тук, Паисий, имам предвид точно теб. Може, и хората се да. Вълнуват. Аз се радвам, че... Можем ли от ваше име да поканим нашите зрители да дойдат в замъка и да напишат по едно изречение от история славяно-българска? Това са го правили вече, може би, 1,5 милион души са го направили. Ние имаме имената, защото всеки като припише, той се остава името и контактните данни. А много хора от чужбина. Почти няма посолства в България, които да не са дошли. И когато Паисий е завещал това нещо, той надали се е представил, че на Корея посланника ще дойде или на Куба да приписва история славяно-българска, но това се случи. Да. Това се случи и точно вълнението, което хората изпитват, това смятам аз, че ние сме свършили добре работа на един човек да му трепне нещо в сърцето. По същия начин, понеже ви казах, че някои неща ще ви кажа по-различни, ние открихме една изложба, посветена на Деня на будителите в България, защото знаете кои са будителите, нали, борците за национална свобода, за радетелите за културата на България, за църковна независимост, но ние открихме изложба на будителите редом до техните майки. И открихме на 8 март деня на майката и на жената. Да се знае всъщност този човек, който всички му знаят името в България, но неговата майка отгоре се гордее с него. Ето сега ги сложихме заедно. И защо ви разказвам това нещо? Защото това е известно все пак, но веднъж на тази изложба дойдоха строителни работници от съседен строителен обект, които са чули за тази изложба. За мен беше абсолютно невероятно това нещо. Някой да дойде пък специално за тази изложба да гледа и то строителните работници. Едно момче толкова се развълнува, че звънна на майка си оттам и каза: мама, аз така ще живея от тук нататък, че ти да се гордее с мен. И аз преди малко, понеже ви говорих за този единия човек, който искаме да развълнуваме, аз бях готов вече тази изложба да я закрием. Ние го намерихме този човек и ние свършихме работа. Това се заслужава. Ние това и правим, понеже участваме в много туристически изложения в света. Като се почне от Arabian Travel Market, World Tourism Market в Лондон, Шанхай, Макао, къде ли не, ние всичко правим за името на България. Навсякъде ние вървим с българския замък и с името и знамето на България напред. 15. Да, тогава хората бяха наистина стресирани.
Сега виждам, че има много засилен интерес пак към България и искам да се използва тази инерция. Искам да кажа на колегите от туристическия бранш, специално на колегите от хотелския бранш, по-точно казано, да надигнат малко повече глава. Защото последните години основният въпрос, който се върти примерно около хотелиерите, това е тия компенсации там 80 на 20, 60 на 40. Те помагат ли ви? Ние нямаме нищо общо с това, ние даже не участваме в такива програми, но някои хора просто забучили глава в това нещо и не виждат, че нещата вървят много напред в туризма и в това. И докато се чудеха какъв процент държавата ще помогне, сега другия проблем се измести, кога ще ни платят за украинците. Отвори очи за проблемите в туризма. Съобрази се с новите реалности, намери се местото. И затова са тия изложения. Затова и тук участват толкова други туристически агенции от целия свят. Просто да се използва това време, да се обмени опит. Това искам да кажа. Има нещо, което ми е особено така любознателно. Влюбен във вятъра. Влюбен във вятъра е наша запазена марка. Това е наше име. То се ползва вече от няколко големи компании в света. Така, например, съвсем наскоро ние влияхме в онлайн игра, където са включени 4 замъка в света. Нашия, един в Румъния, един в Франция и Бъкингамския дворец. Това е, това е чест за тях, че ние сме заедно. Това искам да кажа. А до замъка идва Нептун? Да, идва Нептун. Аквапарка, това е също на фамилията, която... чето е собственик на замъка. И това става вече един голям атракционен комплекс. Атракционите са черешката на тортата във всеки един туристически регион. Буквално казано, без това не може. Обаче, какво липсва според вас още в областта на рекламата? И изобщо на туристическата индустрия в България? На туристическата индустрия аз отдавна... говоря едно и също нещо, както се казва, мечката знае 40 песни, от тях 39 са за крушите. Аз говоря за само едно нещо, за равнопоставеност на частните и на държавните туристически обекти. Ако има равнопоставеност, това ще бъде по-добре за целия туристически бранш, не само за нас. Защото ние много трудно намираме место, да речем, в общата рекламна политика на Министерството на туризма или на общината. С много голям труд ние се вписваме в техните програми. Поради инерция от миналото. Инерция от миналото и главното е за това, че ние сме частен обект, а те са държавни обекти. Там има финансиране. Ние не ползваме никакво финансиране от държавата, нито от европейски програми, нито заеми от банки. И туристическия поток към всеки един от обектите е на базата на това да се правят тези програми. Трябва, но това не е мое задължение аз да следя. Нали? Аз мога само да кажа какво реално става. Ето, например, понеже говорите за следение, настъпваме една друга тема. Последните години много се говореше колко се увеличава туристопотока на България. Колко, например, от Украина дошли туристи. То няма нито един турист от Украина. Те всички са работници, които минават границата, влизат като туристи и работят нелегално по морето. Ето ги 200 000 души. Но Министерството на туризма отчита 200 000 туристи отгоре. Много лесно може да се разбере по туристическа такса или колко хора работят. Просто трябва да се гледа реално на нещата. При вас има ли намаляване на броя на туристите? Не. Ние бележим постоянен ръст. Ние сме най-посещаваният туристически обект в България. От годишно през вашия замък и целият комплекс? Годишно минават много. Аз мога да ви кажа колко ни е дневният рекорд и колко е средния. През активния сезон, от май до към края на септември, това са 2-3 хиляди души на ден. Рекорда ни е над 5 хиляди човека. Ако наши зрители решат да тръгнат към вашия замък, да не би да няма места? Не, няма такъв случай да няма места. Да ми се обадят, аз на ръце ще ги нося, пак ще има място. Така че... Това е много хубаво, но много хора биха го направили. Много малко ваши колеги, защото при тях като че ли се превърна в една касичка туристическата индустрия, а не в нещо, което подпомага хората, кара ги да се отпочинат, за да работят и по-добре. Аз нямам... мога само да помагам. Това и правим. Ние имаме много партньори на българския туристически пазар и други атракциони също.
на всички ние работим съвместно. Като се почне от рекламата, съвместни групи, наши договори, ето до момента само изложението току-що почна, аз имам 10 нови договора до момента. Само да кажа на нашите зрители, че изложението беше открито преди 10 минути. Еми преди 10 минути мога да ви покажа 10 договора, които са тук в момента, с кои точно съм включил. Но всички тия аз съм готов да помогна на туристическите обекти до нас. Защото оттам нататък вече имаме програма, която съвместява, за да може, както последните години стана, вече транспорта се повиши много. За да дойде една туристическа група от Слънчев бряг до нас, това са над 100 км отиване и връщане. Значи трябва да съвместят усилията. Не може да стои с ръце в джобовете и да не излили с гръб към партньорите. И точно ние сме хората, които даваме това рамо, защото аз имам самочувствие, че сме големи. Щом като си голям, помагаш на по-малките долу. Това е правилно. Добре, на финала на нашия разговор, какво бихте казали на зрителите? По какъв начин бихте ги поканили? Как ще ги мотивирате да дойдат? Аз ще ви кажа нещо важно. Ние над 90% от нашите гости идват при нас за втори, трети, пети път, защото ние постоянно се развиваме. Това лято обаче сме подготвили нещо невероятно, което никой до сега не очаква, че знам как е способен да направи това нещо. Най-добре е да се посети замъка от началото на май месец до края на септември. Това, което ще видите, просто няма аналог на туристическия пазар. Да не говорим по-нататък, защото ние сме се разпрострели по целия свят, но в България няма такъв обект в момента, който е сръзен. Техните малко завесата на това, което ще видите. Мистика и красота. Това е. И талант и трудолюбие събрани на едно място. Това е замък. И това от май до края на септември? От май до края на септември е най-хубаво, защото тогава е много цветно, много красиво. Иначе замъка работи целогодишно и денонощно. Така че и сега да дойдете, може да направите каквото си пожелаете. Замъка е ваш. Само мога да помоля нашите зрители наистина да минат оттам, защото това, което видяхме и тук на щанда, ме кара да си мисля, че това е място, наистина, което трябва да бъде посетено от всеки българин. Особено ако си обичаме държавата, за да оставим по едно изречение като препис от Паисиевата история. Благодаря, господин Колев. Аз също използвам възможността да ви поканя лично в замъка, да ви покажем новите неща, които имаме там. И вашите зрители да се чувстват поканени, защото това е едно невероятно място в България, което трябва да бъде видяно от всеки.